Здравейте, приятели! Тази вечер пред нас от Слотко ни е Слави Димитров. Здравей, Слави, бих се представил с някакво думи. Обичам предизвикателствата, може би за това, след като завърших технологично училище електронни системи през 97-ма, смених 3 университета и над 10 софтуерни компании. За мен топ приоритет е качеството на продукта. Това е много хубаво. Ти ще водиш семинар при нас, Котривиото с Герит. Би ли ни казал малко повече за тази технология? Тази технология не е свързана само с кода. Тя се прилага на всекъде. Когато се направи дадена промяна, вие предоставяте други хора да я погледнат. Взимате обратна връзка от тях, правите нова версия, пак я давате, докато не постигнете един наистина качествен продукт. Имаш впечатляващ опит, бил си консултант към Texas Instruments, както и по проекти с Google, Motorola, Samsung и LG си работил. Какво е да работиш с толкова големи компании? Най-силно впечатление ми е направило, че хората ценят твоето време и дават всичко, което зависи от тях, вие да се чувствате добре и да дадете максимум от себе си. В същото време те не се фокусират, като намерят някой проблем, не се фокусират върху проблема, а се събират и търсят решение. Страхотно, много ти благодаря за това интервю. А за тези, които не могат да дойдат на семинара, ще има и видео малко по-късно.